Добър вечер! Здравейте! Казвам се доктор Валентин Иванов, специалист акушер-гинеколог в Първа акушер-гинекологична болница Света София в град София. Работещ основно профилно в сферата на профилактиката и лечението на раковите заболявания и методите за мини-инвазивна хирургия при лечение на раковите заболявания на шийката на матката. Тази вечер ще говорим за рака на шийката на матката, който е едно изключително социално значимо заболяване. Ще разгледаме няколко точки от това заболяване. Ще се спрем на статистиката, да видим как стоят нещата по света и у нас за заболяването. Ще разгледаме причинителя на заболяването, клиничната картина, как да поставим диагноза на това заболяване. Ще се спрем на профилактиката на рака на шийката на матката, защото това заболяване е благоприятно от гледна точка на профилактика. И накрая ще разгледаме ваксините като най-новото средство за профилактика на заболяването. И разбира се, ще отговорим на актуални въпроси, които са зададени от наши пациенти. Ракът на маточната шийка категорично е доказано, че е ваксинопредотвратимо заболяване. Каква е статистика? Статистиката в световен мащаб показва, че това е второто по честота онкологично заболяване в световен мащаб във възрастта 18-45 годишна възраст. 530 000 нови случая се регистрират всяка година, от които има 275 000 смъртни случаи, което идва да покаже, че това заболяване наистина е много тежко, съпроводено с голяма смъртност. У нас тенденцията е изключително неблагоприятна. След 1989 година заболяването бележи значителен ръст. И сега е моментът да отговорим къде сме ние. Ако в световен мащаб говорим за около 5 на 100 000 жени, у нас статистиката е много по-тревожна. У нас са между 13, а в някои области, примерно като Враца и Перник, са 25 случая на 100 000. Това е смъртността. Проблема е, че това заболяване се открива все още в късен стадий, което е поради това, че профилактиката е на много ниско ниво. Какви са рисковите фактори за заболяването? Те са свързани с ранен сексуален дебют, т.е. ранното започване на полов живот,
без предпазни средства. Ниския социален статус. Промискуитет, т.е. практикуването на сексуални контакти с различни партньори, без съответната протекция. Тютюнопушенето също е доказан фактор за това заболяване. Когато говорим за заболяването, трябва да разгледаме и това каква е клиничната картина. Значи това е заболяване, което в ранните си стадии по нищо не лечи, че сме болни. И това е причината да се открива в късни стадии. Масочната шийка не е видима за изследване и оттам идва основния проблем. Затова е толкова важна профилактика. За да се развие заболяването е необходим един много дълъг период от време. Заболяването вече е доказано, че се причинява от човешкия папиломен вирус. Благоприятното е, че имунитета при 80% от случаите успява да се справи с заболяването. Тоест, жената дори и нищо да не прави, при 80% имунитета успява да елиминира вируса. Проблемни са останалите 20%. При тях заболяването се развива като от предрак, в 5% преминава в инвазивен рак. Тук е много деликатен момент да кажем, че това заболяване се разделя на две. Тоест предракови изменения, които се развиват много бавно, дълги години и възможността да бъдат открити е в нашите ръце. Т.е. ние можем да се справим с това нещо. Преди да се е проявила клинична картина на рак. Методите за диагноза са няколко. Редовният гинекологичен профилактичен преглед е основен, при който взимането на една титулна маска, която има в световен мащаб по статистика достоверност около 50-60%. В съчетание с взимането на специфично изследване за доказване на човешкия папиломен вирус ни дава диагноза над 80-90%. Какво е развитието по-нататък на заболяването? В ранните стадии, когато говорим за предракови изменения и в голяма степен е възможно обратното развитие, това е благоприятно. Тоест, ако поставим ранна диагноза, раковничето е в ранната диагноза. Когато поставим ранна диагноза на предраковите изменения на шийката на матката, а това са така наречените на популярен език ранички на шийката на матка. Ние може да поставим с титлана матка. Както казах, с папилома, изследване за папиломен вирус, което е изключително надежно и показателно. Когато имаме съмнение от тези изследвания, вече влизат в сила другите методи на изследване, които все още не са инвазивни методи на изследване. Тоест, това са колпоскопия, оглед на шийката на матката с един микроскоп с 40% увеличение, който с намазването с подходящи разтвори ни насочва за това има ли проблем и дали се налага вече да се извърши инвазивно изследване.
Инвазивното изследване е свързано с биопсия, т.е. взимаме материал от маточната шийка, който вече можем да го изследваме по-детайлно и да поставим точната диагноза, дали се касае за предраково изменение или се касае вече за раково изменение. Като лечението на предраковите заболявания може да се ползват средства, които стимулират имунитета за очистване от вируса. Могат да се използват обгаряния на маточната шийка, различни намазвания с медикаменти, които да елиминират вируса. Когато тогава възможностите ни са доста ограничени. В смисъл, тогава единствено оперативното лечение остава като вариант. А оперативното лечение е много тежко. В нашата клиника всяка седмица оперираме сигурно минимум 2-3 жени с напреднал рак на маточната шийка. И операцията е продължителна, свързана е с, когато тук е момента да се спрем на различните методи на оперативно лечение, когато имаме начален стадий на заболяването, тогава просто може да направим така наречената конизация, изрязване на предната част на маточната шийка. Това се прави само в ранен стадий, най-ранен стадий. Казва се карцинома инситу, т.е. рак, който не е започнал да се развива. Не е тръгнал да минава през една базална мембрана, която е границата и определя дали се касае за ранен стадий или за по-напреднал. Защото преминали се през тази базална мембрана, заболяването става инвазивен рак. И тогава операцията е много тежка, свързана с отстраняване на матката, яйчниците, лимфните възли. И когато се отстранят и премахнат лимфните възли, тогава имаме сериозни осложнения след оперативни. Защото обикновено с това лечение приключваме, когато се касае за карцином в първи стадий. В по-напредналите стадии следва след това и лъчелечение, което цели да унищожи клетки, които са тръгнали да се развиват по лимфните съдове. Но то уврежда и други органи. То не е само полезно лъчелечението. Уврежда съседните органи, пикочния мехур, уретерите. И именно при напредналите стадии това е причината, основната причина за смърт при жените е напредването в съседни органи. Тоест рака преминава от шийката на матката към влагалището, засяга пикочния мехур, засяга ректума. Засягайки пикочния мехур, се получава запушване на уретерите. Нарушава се отделянето на урината и основната причина за смърт при рака на шийката на матката, това е бъбречната недостатъчност, свързана с това, че урината не може да се отделя и смъртта настъпва от това.
И сега е основният момент да кажем, че категорично рака на маточната шийка е заболяване, което може да бъде предотвратено. Профилактиката е изключително важна. И задавайки си въпроса дали рака на маточната шийка не засяга бъдещето на нашите деца и жени, категорично го засяга. И стигаме до въпроса за профилактиката, която може да бъде първична профилактика, т.е. да направим нещо, за да предотвратим възникването на рака, което става чрез ваксините. И вторична профилактика, тогава вторичната профилактика трябва да бъде организирана с усилията на лекари и на цялото общество и на цялата държава, т.е. да бъде съставена предпоставка жените да ходят редовно на гинекологичен преглед. Защото, както споменахме, възможностите за ранно откриване и лечение са много добри. И в целия свят, това в цивилизования свят, това заболяване почти не съществува. Докато в Балканския регион положението е като в африканските страни. Тоест липсата на профилактика е пагубна. И сега е моментът да кажем нещо за ваксините. Тоест ваксините са насочени срещу човешкия папиломен вирус, който има различни типове. Високорискови, нискорискови. Това е едно изключително събитие в човешката история. И германският учен професор Цурхаузен откри категорично през 1991 година, че това заболяване се причинява от човешкия папиломен вирус в 97%. За това си откритие професорът получи Нобелова награда през 2008 година. Вижте колко значимо е това откритие. Това откритие е преломно в лечението на рака на шийката, в профилактиката. Това даде възможност да се създадат ваксини за профилактика на рака на шийката. За съжаление, те не са лечебни ваксини. Те са само профилактични. Тоест, правейки ваксините, ние предотвратяваме започването на този процес. Тези ваксини беше създадена една национална програма в България миналата година. И при 12-годишните момичета са въведени в имунизационния календар с препоръчителен характер. Идеята е ваксините да започнат да се ваксинират момичетата, които не са имали още срещата с вируса. А срещата с вируса категорично е по полов път. Това е основният начин за заразяване. В световен мащаб са ваксинирани над 30 милиона жени. У нас до сега са над 3000. И опита в България е сравнително малък, но в световен мащаб данните за ефикасността на ваксината са, че тя е ефикасна 93%. Това е един много сериозен процент. Но истината е, че трябва да започнем да ваксинираме тогава, когато нямаме вирус. Има ли вирус? Трябва да направим всичко възможно, за да се изчистим от този вирус и тогава да проведем вакцинацията.
Успехът зависи от колективните усилия, най-вече на лекарите, родителите и самите девойки. Ще имаме достатъчно време, за да отговоря на въпросите, които се поставят. Но основните въпроси, които се задават в медийното пространство, а интернет е основният източник за българската жена, за информация по отношение на това заболяване. Ваксините категорично са ефикасни, защото имаме вече 9 години и половина опит в световен мащаб с вакцинирането. Като има математически модел, че се получава траен имунитет за около 20 години. Като в България е въведена бивалентна ваксина, т.е. ваксина, която действа основно срещу типове 16 и 18, които са най-често срещани. Те са над 80% от рака на шийката на матката се причинява от тези два серотипа. Има още 4, при които новите проучвания доказват, че ваксината има кръстосана имуногенност. Общо те причиняват над 90%. Новите данни показват, че рака на шийката на матката се причинява от човешки папилонен вирус, но и други заболявания. Ракови се причиняват от човешкия папилонен вирус. Това са ракът на ануса, ракът на гласните връзки и така най-последните данни, че и около 5% от рака на белия дроб се причинява от папиломен вирус. Тоест, инхалирайки човешки папиломен вирус, ние може да се заразиме от белодробен рак. И тук това идва да покаже, че профилактиката е от изключително значение. Тоест, вакцинирайки максимално голям контингент от момичета, а те могат да се вакцинират не само на 12 години. Те могат да се вакцинират и след като се започне своя сексуален дебют. Дори да са се срещали с вируса, след като ние направим изследване и докажем, че нямат вирус или изчакаме да се очистят от вируса, може да ги вакцинираме. Значи ваксината може да се направи в възрастта между 12 и 25, 30, над 35 години. Защото началото на заболяването минава един много дълъг период от над 10-15 години от заразяването с вируса до проявата на клинична картина, докато се стигне до рак на шийката на матката. Основните въпроси са дали е безопасно. Ваксината е безопасна, защото в световен мащаб агентите за безопасност следят много стриктно прилагането на ваксината и страничните ефекти. Сега е доказано, че само в мястото на обождането. Това е едно зачервяване, което отминава за няколко дни и други проблеми няма. Причинява ли ваксината заразяване? Категорично не. Ваксината е създадена от вирусоподобни частици. Тя няма живи вируси. Тоест тя действа върху локалния имунитет на мястото на шийката на матката. Там действа и там предпазва. Създава имунитет, за да може, прониквайки човешкия папиломен вирус, срещайки се с вируса, той да не се развие. Заключение, присъствах преди известно време на един концерт в зала 1 на НДК, където бяха събрани над 3000 момичета в този възрастов интервал между 12 и 16-17 години. Това беше нещо изключително като събитие, от гледна точка на това, че
видях едни изключително красиви и жизнерадостни, засмяни момичета. Момичетата, които са бъдещето на нашата нация. И нашето призвание е да предпазим тези деца, момичета и девойки, от това да не станат наши пациентки заболели с рак на шийката на матка. А това е възможно. Сега ще преминем към едни много интересни въпроси, които са зададени от нашите пациенти. Ще си сложа очилата, защото трябва да мога да видя и да прочета въпросите. Започваме с въпросите. Фрози. Здравейте, Фрози. Тя е задала следния въпрос. Гинеколог след преглед колпоскоп, тест с два разтвора и цитона маска, ПАП 2, ме наточи за биопсия. Като каза да го подсетя, че правим бебе, защото процедурата е по-различна. Потърси второ мнение при гинеколог, хирург, онколог. Т.е. ме преглежда на кабинет, като първия работи в онкологично-гинекологично отделение като хирург. Каза, че заразовяването около канала е нормално. След третиране с оцетен разтвор нямаше промяна в цвета, остана си розов участък, но по-наситено розово спрямо останалата тъка нечесто срещана. Цито на маската е нормална. По втория излезе същия резултат и няма нужда от биопсия и други интервенции. Планираме бебе и съветът беше да си правим бебето. Бихте ли препоръчали нещо различно? Скъпа Фрози, така наречената ектопия на маточната шийка, т.е. това зачервяване на маточната шийка, при положение, че не се открият други аномалии, е напълно нормално за по-овозрялата жена. Цито на маската втора група е напълно нормална. Наистина, бъдете спокойна и правете своето бебе. Но имайте предвид, че това, че нямате в момента проблем, не означава, че той не може да възникне в някакъв етап. Тоест, това не ви освобождава от редовни гинекологични прегледи. Дори и след забременяването, взимането на цитона маска е едно от най-важните неща. Защото ако има предварително някакво заболяване, то се активира от хормоните, които се отделят по време на бременността. Така че, моят съвет е профилактика. И разбира се, ако не планувате това забременяване да стане в близките 6 месеца, за да сте сигурна и спокойна за бъдещето си, вакцинирайте. Ваксината се прави на три приема. Нулев, първи месец и шести месец. Като наистина няма статистика до сега, която да казва дали е безопасно по време на бременност. Никой не прави експерименти с бременни жени. Но спокойно може да се вакцинирате и да не го мислите след това. Въпрос на Димитрова. Здравейте! Виждам, че темата за деня е рак на маточната шийка. Във връзка с това искам да попитам следното. Имам островърхи брадарици по гениталията. Прочетох, че са причинени от човешки папиломен вирус. А от своя страна той води до рак на шийката на матка. Какви изследвания мога да направя, за да разбера имам ли човешки папиломен вирус и какво е лечението за него и съответно и за брадарите? Благодаря. Госпожо Димитрова,
островърхите бърдавици, доказано е, че те се причиняват от човешки папиломен вирус тип 6-11, така наречените нискорискови типове, които не са свързани с рака на шийката на матката. Това е доказано. Но тези островърхи бърдавици създават определено голям дискомфорт, като при тях е доказано, че те могат да причинат тези серотипове 6 и 11 могат да причинат рак на гласните връзки и на гърлото, т.е. те не са безобидни. За вас, за шийката на матката, да, иначе не са безобидни. Моя съвет е, направете си изследване за серотип 6 и 11. Лечението какво е? Лечението е локално. Значи, премахват се бърдавиците по различни способи. Когато са малки, могат да бъдат намазани с различни разтвори, които ги изгарят. Когато обаче се разпространят, подлежат на хирургично лечение, т.е. премахване с най-често с електрически ток, с електрон, така наречения електронож. И когато това нещо се излекува, съвета ми е, изследвайте се и за високо рискови типове на човешки папиломен вирус, защото понякога върват заедно. И при положение, че ги няма, може да се вакцинирате, за да сте сигурни, че тези бърдавици няма да се появят отново. Петя Йорданова. Един изключително интересен въпрос. Здравейте, бих искала да попитам, спиралата рисков фактор ли е за рака на маточната шийка? Петя, много интересен въпрос. Който търпи едно динамично развитие на процеса. В миналото мислехме, че категорично, че спиралата с най-вече като едно чуждо тяло и като това, че нейната мишка дразни маточната шийка и причинява, може да причини рак на маточната шийка. Но вече е доказано, че рака на маточната шийка се причинява човешки папиломен вирус. Тоест, ако няма вируса, мишките на спиралата нямат никакъв проблем. Пак основното е, стигаме се до това да се изследваме за вируса. И ако нямаме вируса, да се вакцинираме и може да си носим спирала съвсем спокойно. Така, най-новите данни, които имаме, занимавайки се с това заболяване, когато жената има спирала, тя е по-отговорна и търси по-често лекарска помощ. Т.е. една жена с спирала посещава по-често гинеколога и той по-често наблюдава нейната маточна шийка, взима цитлива на маса, тя ходи по-често на профилактични прегледи. И бих казал, че тя дори е по-защитена от жената, която няма спирала и неглижира това и не ходи на редовни профилактични прегледи. Въпрос на Наталия Велкова. Здравейте, на 29 години съм и все още не съм раждала. Преди няколко месеца ми поставиха диагноза рак на шийката на матка. Туморът веднага бе оперативно отстранен, все още е в начален стадий. В момента всичките ми изследвания и показатели са добри. Лекарят ме посъветва да следя състоянието си на всеки 3 месеца за период от 1 година с честотито на маска и колпоскопия. Това, от което се страхувам най-много, обаче е рецидив. Искам да попитам какъв е риска. Също така период от 1 година за чести контролни прегледи не е ли твърде кратък? Ако за една година нищо не се появи, това значи ли, че съм се преборила? Наталия, това, че заболяването е хванато в такъв ранен стадий и е направена колонизация, е чудесно. Съвета ми е, направете си изследване за човешки папиломен вирус. Ако вируса го има, има методи за лечение с стимулиране на имунитета, за да се отстрани този вирус, да се премахне от организма. Ако го няма вируса, вакцинирайте се.
като се вакцинирате, вие ще имате гаранция, че в 93% ефикасност на ваксината, двувалентната ваксина, че няма да развиете рак на шийката на матката. Това е моята. Един интересен въпрос на Никола Игнатова. Здравейте, на 22 години съм, бих искала да попитам на каква възраст трябва да започне профилактика на рака на маточната шийка. Чувала съм, че трябва да се следи чак след 30 години. Вярно ли е? Категорично не. Това, което говорихме, че заразяването с човешкия папиломен вирус става единствено по полов път. Тоест, вие може да се заразите още след първия си сексуален контакт. И заболяването да се прояви дълго време след това. Говорихме, че може да минат 10, 15, 20 години до развиване на клиничната картина на рак на шийката на матка. Тоест, ранната профилактика е изключително важна. Как на 30 години? Ако развиете рак на шийката на матката, вашия живот до голяма степен е провален. Така че профилактиката трябва да започне още след като се започне сексуалния живот. С титулна маска, изследване за човешки папиломен вирус и при липса на човешки папиломен вирус, вакциниране. Това е най-добрата профилактика. А при момичетата, които не са започнали полов живот, категорично вакциниране. Без там не е необходимо изследване, защото те не са се срещали с вирус. Така че това категорично не е вярно с 30 години. Защото тогава е прекалено късно. Но никога не е късно да си направите ваксината, дори и след 30 години при положение, че няма вирус. А дори и да го има вируса, 80% той се самоизчиства и останалите ние помагаме да го изчистим и пак може да се ваксини. Въпрос на Милена Димова. Здравейте, преди седмица ми откриха малка раничка на шийката на матката. Бременна съм, обаче в третия месец и бих искала да избегна вземането на антибиотик. Какви са алтернативните начини за лечение и отстраняване на раничката? Опасно ли е и по някакъв начин за бременността? Така. Говорихме, че по време на бременност категорично като поведение е взимането на една титулна маска. Титулна маската е тази, която показва има ли клетки, които биха били потенциално опасни. Говорихме, че бременността с нейното хормонално влияние задълбочава проблема. Тоест, ако съществува някакво предраково заболяване, по време на бременност то може да премине в рак. А ако няма никакво заболяване, една раничка по време на бременността може да изглежда по-страшно. Тоест, когато ние видим по време на бременността, тя е повлияна маточната шийка от хормоните, които се отделят по време на бременността. Това са естрогените основа. И моя опит в профилактиката показва това, че когато жената роди, всичко това претърпява обратно развитие. Т.е. ние по време на бременност можем да се притесняваме само когато имаме раково заболяване. Когато имаме някакво отклонение на титула на маската, може да повторим, очакваме да мине раждането и когато мине раждането, като с магическа пръчка при повечето от жените проблема е изчезнал, т.е. тя се е самоизлекувала. И съветът е по-прецизно изследване, защото раничката е един популярен термин, той общо взето не ми дава добра информация. Въпрос на Мария Георгиева. Здравейте, преди месец откриха на майка ми рак на шийката на матката. Сега се подготвяме за операция. Като лекар е казал, че вероятно ще отстранят матката и яйчните. Запознахме се с процедурата и сме подготвени. Остава ни само да се молим всичко да мине успешно.
Въпросът ми обаче е друг. Имам дъщеря на 7 години, като се случи така с майка ми, трябва ли да я вакцинирам срещу рак на маточната шийка, за да я предпазя за напред? По отношение на майка ви, жалко е, че е открит от това тежко заболяване. Надяваме се след оперативното лечение да няма осложнения. Значи категорично е доказана и наследствена връзка в, при рака на маточната шийка и при другите ракови заболявания. Тоест, всичко е във вашите ръце. Вакцинирайки вашата дъщеря, когато тя стане на 12 години, вие ще я предпазите. Когато тя, ако се срещне с вируса, тя ще има имунитет. Тоест този вирус няма да намери благоприятна почва да се развива в нейния организъм и в нейната маточна шийка. Тоест вие ще я предпазите от рак на маточната шийка. Стайл, здравейте, на 26 години съм нераждал. В моя случай рака на шийката на матката беше причинен от положителен папиломен вирус от тип 16. Като резултат ми беше предписано лечение високо конизация. Като след хистологичните изследвания не се налага лъчи или химиотерапия. Резултатът от хистологията е некий ретанизиращ карцином на маточната шийка в стадия 1А. Без установена лимфна васкуларна инвазия, изрязан с чисти краища. Имам следните въпроси. Каква е вероятността да се излекувам напълно чрез проведеното ми лечение? Как мога да увелича шансовете си за излекуване? След като не ни е предписано никакво последващо лечение, освен профилактични прегледи през 3 месеца, колпоскоп и цитологични изследвания. След като са премахнати клетките, които са били засегнати от папиломния вирус, има ли вероятност той все още да съществува и процесът по изменение да се повтори от нормални клетки към предраковица? Какви изследвания е необходимо да бъдат извършени на половия ми партньор в случай, че е инфектиран високо рисков тип 16? Какви действия следва да се предприемат като лечение с медикамент предварително? Благодаря за съдействието. Благодаря за изключително интересния въпрос. Вие сте една от щастливите жени, в която рака е хванат в съвсем начален стадий. Колонизацията като операция, т.е. премахването на една част от шийката, е напълно достатъчно. Прегледите на 3 месеца са препоръчителни с взимане на цитрулна маски, за да се следи вашето състояние. Моята препоръка е да се изследвате за високо рисковите типове на човешкия папиломен вирус. Получавайки негативен резултат от вирусологията, съветът ми е вакцинирайте. Вакцинирайки се, че се създадете имунитет, който и при следваща среща с вируса или евентуално ако този вирус реши да се възстанови, той ще срещне имунитета на маточната шийка и няма да има никакъв шанс. По отношение на вашия партньор, казахме, това е заболяване, което се предава по полов път. Вероятно вашия партньор е носител, но това при мъжете все още не подлежи на изследване. Но вие вакцинирайки се, спирате предаването. Тоест при мъжете все още не се препоръчва да се прави нищо. Въпреки че, отговаряйки на вашия въпрос, ще разширя малко темата. В Израел, в Канада, Австралия и Нова Зеландия се въвежда и ваксина за момчета, защото и те не са предпазени. Момчетата, както казахме, е възможно да развият рак на пенис, рак на анус, рак на гласната гърла. Така че категоричност, моят съвет е вакцинирайте.
Димяне. Здравейте. Темата е много важна, за което благодаря. Искам да кажа на всички жени да ходят редовно на гинеколог и освен титла на маска, задължително да искат колпоскоп. Аз преди 20 дни претърпях операция и ми беше отстранена матката, като преди това ми бе направена скалпелна конизация. И резултатът от хистологията беше микроинвазивен карцином. Сега чакам новата хистология и се надявам на добър резултат. Също искам да попитам какви са изследванията, които се правят на 3 месеца. Трябват ли някакви имуностимуланти? По-специално хранене. Трябват ли някакви изследвания на партньора? Благодаря предварително. По отношение на партньора, уточнихме се, че все още няма надеждни тестове за диагноза на човешки папиломен вирус при мъже. Микроинвазивният карцином е в много ранен стадий. И с премахването на матката и правенето на тези първоначално през 3 месеца прегледи, след това прегледите започват да са по-рядко, един път годишно, като световната статистика е, че 5 години